Машината за гласуване създаде проблеми в секция номер 28, град Петрич. Близо 2 часа устройството не влезе в ритъм на работа, което доведе до връщане на гласоподаватели. След намесата на технически лица, все пак машината за гласуване е заработила, потвърди председателят на комисията Анелия Симеонова. Имаше проблем с машината, не стартира, защото датата е заложена от предишните избори и затова доста трудно се справиха техниците, но в крайна сметка в 9:05 тръгнаха нещата и започнахме да си гласуваме машина. До тогава извинявам се на всички избиратели, но вината не е и наша за това, че върнахме доста хора, но повечето дойдоха отново да гласуват. За сега избирателната активност е около 120 човека. Вие като председател, наясно ли бяхте как да процедурите при проблем с устройството? Да, се обадих и на РИК, стигнах и до ЦИК, но нямаше решение от тяхна страна и добре, че проблема се оправи технически, иначе не знам как ще да станат неща. Има ли затруднения у хората, които идват за машината? Ами да, нуждаят се от инструкции, но общо взето се справят. И по-възрастните хора, което е радващо. Бързо ли гласуват? Бързо гласуват. В средно училище Антон Попов в Петрич за парламентарният вод има 5 изборни секции. В една от тях основно гласуват жителите на ромските квартали в града. Ниска избирателна активност и проблеми с машинното гласуване отчитат в същата секция. Моята секция е предимно циганската секция и има много затруднения с машините. Хората не могат да гласуват с машина. Затрудняват се. Обяснявате ли, ориентират ли се по-сто? Обяснявам им. По-грамотните се ориентират, неграмотните не могат да се ориентират, не знаят да четат и това е. Не могат. Има ли хора, които идват да гласуват или е по-слабо сравнено по-слабо с... По-слабо е сравнено от миналите години. Много по-слабо. В 22 секции на община Петрич избирателите гласуват с хартиена бюлетина. Една от тях е тази в село Чучулигово. Слаб интерес към изборния ден регистрира председателят на местната секционна комисия. Активността е прекалено ниска. До сега ето половин ден вече 30-40 човека имаме. По избирателен списък колко имат право? 174. Тук се гласува с хартиена бюлетина? Бюлетина се гласува, да. Хората питат ли защо няма машина или са наясно, че... Наясно са всичките, че когато са под 300 човека, се гласува с бюлетини. С бюлетините нямат никакви проблеми? Нямаме проблем. В село Марикостиново до обяд основно по-възрастните жители са упражнили правото си на глас. В 42-а секционна комисия за минути е прекъснал тока сутринта, но машината за гласуване е останала в работен режим, посочи председателят на комисията Мартин Божийков. Всичко е нормално, никакви проблеми абсолютно. Стартира изборния ден нормално в 7:00 и до момента всичко е нормално. Електронните устройства издържат ли на температурата вътре? Да, ние сме взели смисъл, кметството село Марикостиново е подсигурило вентилатор, който да охлажда самата машина, а в долната секция 41 работи и климатик. Тук няма климатик, но вентилатора върши работа, не е толкова горещо. Издържат машините, сутринта спря тока за 2-3 минутки, но машините си издържаха, всичко е нормално. По-възрастните хора срещат ли затруднения с електронно гласуване? Ами, очудващо не, всъщност. Възрастните хора, нали, които повече работят с банкомати, идват и си, защото е почти на същия принцип, нали, нямат затруднения. Ако имат затруднения, съответно член на СИК или някой от нас помага. Всичко е нормално. Каква избирателна активност отчитате към този час? Вече е 12:30. Ами, около от 550 по списък избиратели в горната секция, 42-а, около 160 човека до момента гласували, предимно по-възрастни, има и млади, но голяма аудитория са по-възрастните хора, защото е топло и минават по-рано. 54983 са избирателите с право на глас в Петричка община за парламентарните избори сега. В 70 от секциите гласуването е машинно. Няма мобилна секция за хора с увреждания, без секция за карантинирани, заради недостатъчен брой подадени заявления в законовия срок. Не е разкрита и секция за лежащо болни пациенти в Югозападна болница.